отварям нов плейлист в канала, който ще се казва Fishcast. Нещо подобно като подка, интервюирам готини хора, известни и не толкова известни. Надявам се да ви хареса новата ми идея да я подкрепите. Щуката избяга. Сега ще ви запозная с най-стария и най-опитния рибар, дядо Райчо. Той е хващал много големи шарани и то тук в Южния парк с невероятни рекорди. Той държи рекордите в Южен парк. Здравей! На колко години си? 90. 90, направи 90 години. От кога си рибар? От не помня. Не помниш от кога? И ловец и рибар. Аз го помня още от преди 10-15 години, тук ловеше големи риби. С Иван ловиха там, където момче, такива каракули. Имаше хубави. Да. Колко са ти най-големите риби тук в Южния парк? 1.10 шаран. Това сериозно ли? Да. 1.10? Да. Преди колко години? Преди 10. Преди 10 години? Да. Ти тогава ходиш, а сега спря да ходиш? Няма как. Обаче жената винаги е до тебе. Тя винаги помага. Винаги помага, да. Да. 1.10 шаран, това колко килограма е? Може би. 15, Мишо. 15 килограма ли това? 15 ми е обратно. Ти вижда ли го? Ами, нали аз винаги съм с тях. Не, то не го гледа той тогава. Да. Фанахме на сомче 4 килограма. Да. Значи скачаше 1.5 метра, бе. Това. Да. И добре един колега, Павката, ми помогна да го изкараме. Иначе... Да. Иначе никакъв шанс. Не успя да ти скъса? Не успя. Това ли е най-голямата риба, която е хващана тук? Сомче, да. Сомче, да, а шаран? Шаран, шаран е голема. Шаран никой не е хващал по-голям от твоя? А може би... Тук, специално тук, в парка в езерата. Аз не съм виждал тук. Да. Но са изпущали. Да. Късъл име. Да. Голям звяр, шаран. Кои сте любимите риби за ловене на тебе? Кво-то фаня, но шарана ми си е... Да, ти при булов на дъно обичаш да ловиш. Да, прочен дъно. Една плувка на така и... Линчета най-обичаш. Линчета, да. Ама горе. Колко е най-големия лин, дед си хващал? 2 педи. Около 50 сантиметра. 2 педи. Толкова, да. Да. Ама горе, на онова езеро. На смърката. Той е най-красивата риба за ловене е той. Борбен е ли? Борбена е много тя. Нали? Да. После тя мазна така, не може да фаниш като другите, така лъзгава. Тя веднага са от ръцете, ако не фаниш от скипче. Да, да разкажеш някоя рибарска история. Ай, друг път някой път. Добре. Вие от колко време сте заедно с женати? Я познай. 60 години. 60 години? Даже 62 години сме направили. 62 години. И сте издържали и сте се задържали заедно. Имало и хубаво, имало и лошо. Да. Да, така. И се подкрепяте. За сега да. За сега да. Имаме 5 внука. Държиме. 5 внука, а те къде са? В България ли останаха? Един остана тук, всичко друго по чужбина. В Америка? В Канада. В Канада. В Шотландия, в Испания, всяки си... Имат ли ри много риби там? Имат в Канада, който е внука, той е голям също рибар. Него успя да го запалиш по риболов? Да, много. Той зимата ходят на дупки и... И какво ловят там? И шарани. Лови на дубки това. Ама шарани не като нашите. Ами? Малеко продълговати, нали? Имат малко разлика, но... По-издължени. Да. Като амури. Да, като амур. Те си баш диви шарани техните. Да. Не са такива като нашите, тия култивирани. А той ти праща снимки? А, и щуки. Снимка, да. И щука, нали? Да, и щуки имаме снимки. И щуки лови. Сомчета също има. Да, викаш, той ти е гордостта. Той да, продължи хобито. Стефан. Имам там снимки. Викаш, той те радва с хубави снимки на риби. Ти кога спря да ловиш?
Ема преди 3-4 години. Преди 3-4 години? Иначе на, до 85-6 си ловеше, нали? А, ловеше тук. Тук редовно бяхме, редовно. Да, да, първа писта, помня аз, вие и си хващахте много риба. Как обаче съпругата те подкрепя, моята не идваше с мене за риба, докато се оженихме и после спря да идва. И се роди детето. значи и детето трябва да се гледа. Да. Викаш на стари години, пак може да почне да идва с мен. Да, и с детето даже. Такъв ли е кръговрата на живота? Този внука, с който се стоял рибарата, има две дъщери. Да. Правнучки, да. Чака да пораца да води да ги води на риба. Да ги обучава на риба. И не може да води. Той ги гледа. Да. Викаш от всичките внуци, само той е стана рибар. Да. А него водил ли си го тука? Да. А на тебе това ти е любимото място. Преди като си бил млад, си ходил на други места, предполагам, за риба. От Смолката горе. Поизовирайте някой, но вече стана платени и... Да. Не, става въпрос преди години, като си бил по-млад. Къде си ходил за риба? На много места. Да. На много места. Но тук под Борщицата, тук... Да. Не беше така зараснало, беше чистичко. Имаше чиста вода, всичко беше. И много риба. Много риба. Пак си има риба. Има си. Да. Риба си има. Да, който може да я хване. Васко ги лови. Той Васко е опасен как? Снима се ги и пуша. Да, той от малкото дето ги пуска. Ай, валил и той тук. Да. Е, той валил от опасните, да. Той е царя тук на каракудата. Да. Ще имаш заместник. Значи, поне път фанала, хубава. Поне намали малко. Но имаше голема гора. Аз помисли, че ще ранче. Да. Се оказа каракуда. А тая, викаш, риболовната страст не угасва никога. Трудно. Даже и сега не път се карваме с жената за това. Трепва ли ти? Да. Тъй като ние няма така, отиде до магазин, аз гледам въдиците. Нали? А ти не му даваш вече? Ама аз порано го водих с количка. Да. Той идваше, аз количка натоваря, кажи ги, въдици, да. Столче и тук дойдеме. Обаче сега вече нямам сила да мъкна количка и до магазина. И вече тука. Ми е това. Два пъти вече препадам тук, такова ги. То не става от джеги, от такова? Да, но почва от джеги, но... Една сутрин дойдохме, там до голямото дърво, да? От другата страна. И той застанал да лови. Аз оправих нещо по чантата. Изведнъж шлеп! Погледнах, той у водата. Паднал у водата. Дотърчах да го дихна, не мога да го дихна. Тежък и аз не мога да го дихна. А сте били само двамата? А ще се задушли, само двамата и никой не минава. Боже, да, вие сте дошли рано сутринта. Това е рибар до последно. Викам, ще се удави, Боже, Господи. И му спря риболова тогава. Та едно момче... А не, пак си идвах. Да. Ама вече... едно момче, като те вървеше на работа толкова да е. Да. Викнах, Боже, помогни момче, че дядо се удави. Едва му така, като изпаднал германец, мокър! Баба се съблече, каквото може да го приоблече. Да. Докато за... Да, това беше голям цирк. Добре, че нямаше хора в парка. Да. Ето пак добре, че е минало момчето, извадили сте късмет. Момчето да е живо, здраво момчето. Дядо щеше да отиде. Лошо, че не помня как е станало. Да. И не помня. Да. Това преди колко години? Преди 4-5. Преди 4-5. И от тогава почнахме вече да ни идваме. Да. По-така самичък да ни ма пуша. Ама е то тука, като има хора, ма викаш вече не сте и 90 години. 90 годинки вече. 90 годишен рибар. Ево.
Викаш и си, остава си до живот това хоби. А ти пък как го подкреп... цял живот го подкрепя? Така е. То момче или момиче? Момче. А, значи това е ребарите. О, обича тук, фаща жаби, водни кончета, риби, постоянно иска тук. Е, оня ден, имаше един дядо на долния гьол. Фана три каракуди и он им вика, бе, дядо, дай една каракуда, че тати не мога да хване риба. Аз мятам с тия примамки. И дядото вика, баща ти ще хване. След малко пак хвана една каракутка, ма такива малки. Малки. Да. Там се малки. Там са малки. И викаме, дай една каракуда, нали, на детето. Ей, не му се дава. Вика, сутринта фанах 40 и да ги изпържа и една не даде на детето. И след малко обаче слагаме една блесна. Дадох така всичко от себе си, слагам една блесна, ама не иска на нищо и по-ново време. Хоп, като удари една штука, такава към 50 см. Ние сме най-великите Twitch фишинг рибари. Видя ли дядо тая риба, ще изяде твоите риби? Голяма радост, малкия подскача и после дойдохме тук и един му даде 5-6 червеноперки да си храним там риби. Рибар голям и той. И без аз да го карам от малък му трепва. Събира насекоми, мравки, какво види живо го фаща. Некого откъщи. Вродено. Да, вродено такова. Вродено е, вродено. Той на Видин, последния път го водих да види Видин, да види Дунава. И ние с майка му седиме на баба Вида, той идва и носи в едно шише змия. И майка му щеше да припадне. А той е видел под един камък и е мушнал в шишето. Вика, аз я надхитрих. Рови по камъните, попчета го водих. Така че и той смял, се запалил. Смял като баща си. Ей, да лови риби. Айде, ще замръзнеш. Ще да ще ви оставим. Айде, айде, чао, жив и здрав. И вие също. Айде, успех на всички. Айде. Жив и здрав. На връщане ще видите кой какво е хванал. Той иска да види риба. Да, да. Чао, чао. Ще ти пратя видео.